Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! В миналия лайв, при миналата ни среща, подхванахме една наистина изключително важна и интересна тема за това, че всъщност да бъдеш офлайн в момента е най-големият лукс. Лукс, защото в момента наистина най-големият лукс за съвременния човек, това е спокойствието. А дори не си даваме сметка през дигиталните технологии, през социалните мрежи, какво огромно количество информация преминава през нас. И колко е невъзможно и все по-трудно за нашите умове да освобождават цялото това напрежение, на което сме бомбардирани. Така че това е тема, която ще продължа в днешния лайв, защото днес ще ти дам 10 много лесно приложими трикчета, които можеш да използваш в ежедневието, така че да си даваш понякога почивка от цялата тази наистина дигитална бомбардировка, която се случва непрекъснато и на която ние не само, че не се съпротивляваме, а твърде лесно допускаме в живота си. Защото дигиталните технологии, всъщност те са нещо прекрасно. Те сами по себе си не са нито лоши, нито добри, нито полезни, нито вредни. В зависимост обаче от начина, по който ние ги консумираме, ние всъщност им позволяваме да влияят по положителен или по не много положителен начин на живота ни. Много важно е тази дигитална консумация, която всеки от нас прави, да бъде контролирана доколкото е възможно. И разбира се, че в колкото по-ранен етап започнем да се опитваме да балансираме целият този информационен поток, който влиза в нас, толкова по-добре. Или казано с други думи. Ако ти не умееш да контролираш лекичко начина, по който и времето, в което да използваш и да позволяваш на всичките тези нови технологии, социални мрежи и комуникации да определят и да въздействат в твой живот, всъщност те ще започнат да го управляват. А това не е целта. Защото всички тези средства за комуникация, те са прекрасни. И тук въобще нямам за цел да ти кажа не ги използвай, не се възползвай от тях или не ги прилагай в работата си. Прекрасно си давам сметка, че всеки един съвременен човек ги използва в ежедневието и в работния процес. И тези трикчета, които ще ти дам, изобщо не са свързани с това да напускаш работа, да вършиш нещата си не толкова добре, само защото, разбираш ли, ти трябва да направиш дигитален детокс и диета. Не. Но те са много приложими в останалото време от деня ти. Така че малко по малко започвам да навлизам в темата, която наистина е много ценна. Защото качеството на живота на повечето от нас, без дори да си даваме сметка, все повече започва да се определя от начина, по който прекарваме времето си офлайн. А все повече, прекарвайки свободното си време онлайн, ние всъщност позволяваме на живота да изтича през пръстите ни. И така както повечето хора ми казват, нямам никакво време, изключително съм зает, не разполагам със свободно време, нямам време да се погрижа за себе си, всъщност така, когато човек започне да прилага тези малки корекции, които да нанася в ежедневието, ще открие колко много време има за всичко и как изведнъж ще се освободи време за грижа и за него самия. А това е с което се занимаваме, когато сме заедно, нали така? Започвам с нещата, които съм си така направила труда да синтезирам, за да мога да те наведа на някои от тях, които да ти помагат. Една от най-важните неща. Вечерята. Когато си на вечеря, обикновено вечеряш в дома ти или някъде навън с близки хора. Вярвам, че е така, но дори и да си съвсем сам, когато вечеряш, изключи телефона си или не го изключвай, просто го остави някъде далече от масата. Както забелязваш, не казвам закуска и обяд, защото обикновено това е времето, в което сме заети с други неща, а моята цел е да бъдем практични тук и наистина да ти помогна лекичко да имплантираш някои от тези неща в ежедневието си. Но на вечеря би трябвало всеки един човек
да може да си позволи време, в което да вечеря на спокойствие и малко по-встрани от социалните мрежи. Какъв е проблема? Просто да си отделиш и да си кажеш, че вечерята ти ще бъде свещено време на комуникация между теб и хората на масата, и храната, която консумирате, и хубавите емоции, които имате да споделите от изминалия ден. Разбира се, без крайности. Не винаги се получава. Понякога човек има нужда да свърши нещо. Знам как стоят нещата. Но много често със семейството му и със съпруга ми, когато вечеряме, се разбираме така, че телефоните дори да не ги поставяме на масата. Когато телефона е близо до теб, на една ръка разстояние, много често се изкушаваш да направиш нещичко набързо, да провериш нещичко уж набързо и докато се усетите вече и другия грабна от телефона и така, къде отива комуникацията между хората. Така че вечеря. Вярвам, че всеки може да си го позволи или всеки може да си го позволи поне няколко пъти в седмицата. Друго нещо изключително важно, което можеш да правиш и когато аз го открих, бях изумена, че мога да посещавам банята и тоалетната без да взимам телефона със себе си. И о, каква изненада се случи тогава за мен, когато отидох да се изкъпя и телефона не беше с мен в банята. Когато излязох от банята, с изненада установих, че за тези 10 минутки никой не ме е потърсил, а дори да ме потърси, удобството на съвременните технологии е такова, че можеш да върнеш обаждане, можеш да видиш кой те е потърсил. Нали за това са новите технологии, за да правят живота ни по-лесен. Така че спокойно влизай и си взимай душче, спокойно отивай до тоалетната, без да се налага да взимаш телефона ти с теб. Наистина изключително важно нещо. Продължавам нататък. Трето нещо, разбира се, аз не съм ги подредила точно по важно, защото ти ще избереш кои точно от тези неща ще ти вършат работа на самия теб в определени моменти. Но, когато отиваш на любимия ти спорт, защо е нужно телефонът ти да бъде до теб? Практикуваш любимото ти спортно занимание, знаеш, че аз уважавам всеки тип двигателна активност, стига човек наистина да се чувства добре в нея. Дали ще бъдеш на фитнес, на йога, дали ще бягаш, дали ще правиш някакъв вид пилатес, аеробика, дали ще имаш народни танци или хора, или пък някакъв вид латино танци. Всеки е намерил своя начин да се отдръпва от ежедневието с любимия си спорт. Вярвам, че всеки има такъв. Много ми се иска. Защото спорта е един начин, по който наистина да освобождаваш ума и тялото от натрупания стрес и напрежение. Обаче, когато си вземеш телефона с теб, дали всъщност ти успяваш наистина да се отделиш? Знам, че никак не е лесно, но просто остави телефона си в къщи, в съблекалнята, в шкафчето, в което заключваш дрехите си, или просто го изключи така, че той да не те притеснява. Защото когато си на любимия ти спорт, дори да ти звънне телефона, ти няма да можеш да го вдигнеш, но той ще ти напомни, че нещо се случва и ще отдели твоите мисли от онази двигателна активност, любима твоя, с която се занимаваш. Така че пропускай да взимаш телефона си, забравяй го. Ясно е, че когато отиваш на любимия ти спорт, това е време, което е извън работното ти време и тогава наистина би било добре да забравиш телефона някъде извън тези любими твои занимания, така че да можеш истински да се потопиш в тях. Добре, окей, продължавам нататък. Не можеш ли просто да въведеш, разбира се според твоя режим и ритъм на живот, да въведеш време, в което да поглеждаш телефона си? Много често го правим повече от необходимото. Повече от необходимото и това се случва не защото е нужно, а просто защото инерцията те води. Например, да си кажеш, няма да проверявам по-често телефона си от на всеки кръгъл час, например. Или на всяка половинка на часа, т.е. на и половина. И по този начин отново ще въведеш някаква лека хигиена на информацията, която ще достига до теб.
Ако влизаш през 5-10 минутки, както го правят повечето хора, ти няма да научиш повече неща, но много повече ще затормозяваш мозъка ти, ума ти, ще го лишаваш от способността, от неговата яснота и от способността му да взима качествени и добри решения. Защото когато мозъка е непрекъснато бомбардиран, той започва да губи своята яснота и съответно решенията, които ти се налага да взимаш в ежедневието и които са истински важни, ти не си чак толкова адекватен да ги взимаш по най-добрия за теб начин. Така че нещо изключително важно. Въведи си сам твоя система. Например, на всяка половинка, на всеки час или на всеки час или на всеки два часа, ти ще прецениш спрямо нуждите, спрямо така, че да бъдеш адекватен на нещата, с които ти се занимаваш. Защото нещата, за които винаги си говорим, тяхната цел не е да те отделят от реалния живот, от работния процес, от семейството или от нещата, които са важни за теб. Нещата, за които си говорим тук, моята задача наистина е да така да ги направим, че да направят живота ти по-осъзнат, по-прекрасен, по-забавен и да имаш повече време и да си по-адекватен и когато си на работа и когато си със семейството. Ето ти още нещо, което мисля, че много би ти помогнало да вземеш решение и да въведеш. Вечерно време, след определен час, просто да отдалечаваш телефона си от теб или просто да го изключваш. Да кажем след свършваш работа, да кажем към 5:30-6, примерно, разбира се, за всеки човек режима е различен. Прибираш се вкъщи, имаш някакви рутини, които правиш и да кажем след 8 или след 9, просто изключваш телефона си, оставяш го на страна, просто го зарязваш, остави вечерта си спокойно. Недей да си лягаш с телефона в леглото. След 9 часа, след 10, след 8, ти ще определиш кога. Просто телефонът ти да бъде изключен. И тук е момента да ти кажа нещо изключително важно и полезно. Знам, че повечето хора държат телефона си близо до главата, когато си лягат за да заспиват. И той цяла нощ стои до главата. И аз разбирам това. Въпреки, че наистина е добре да го оставиш в друга стая или малко по-далеч от леглото ти. Но, ако решиш, че трябва да го оставиш до леглото ти, това наистина е най-удобно за теб. Изключвай телефона си за през нощта. Слагай го на самолетен режим. Защото цяла нощ телефонът ти, той излъчва едни невидими лъчения. И наистина е много по-градивно и много по-полезно, поне през нощта, да можеш да си спестяваш тези невидими лъчения, които излъчва и улавя телефонът ти във всяка една секунда. През нощта, когато си лягаш, просто го пускай на самолетен режим. Повярвай ми, това ще е безкрайно ценно за теб. Не е чак толкова добре телефона да стои близо до главата през цялата нощ. Още нещо, което правя аз. Ако ти се налага да правиш дълги телефонни разговори и ако говоренето по телефона е важна част от работата, която правиш, използвай слушалки. Държането на телефонната слушалка до ухото много дълго време, до главата, започва да повишава градуса на температура в мозъка и въобще в главата. И това не е много окей. Така че, за да бъде телефонът ти малко по-далече от главата, използвай слушалки. Това, дори това мъничко нещо да направиш, то ще направи изключително полезни промени за теб. Така че, наистина, давай си спокойствие вечерно време. Не е ли по-добре преди да заспиш, да почетеш малко книга, да помедитираш, да останеш леко в тишина, да изпиеш един много приятен чай, любимия ти чай, обаче в тишина, а не пред светещият екран. Защото всичко това, което даваме на ума си непосредствено преди да заспим, това е храната, която мозъка ще продължава да обработва през цялата нощ. И особено вечер, наистина е много важно да си даваш тази лека дистанция, за да даваш почивка на ума ти. Цялото това облъчване, което се е случило през деня, можеш вечер лекичко да си го спестяваш. Ще откриеш отново удоволствието да прочиташ няколко страници от любимата ти книга или
както повечето от хората в групичката ни медитират, да спиват с така едно наистина спокойствие, влизат в един различен ритъм преди да встъпят в съня. Ето това е наистина истински прекрасно. Следващото нещо от тези, които смятам, че са важни, е избирай един източник на информация. Не бъди всеяден. Направи тази лека хигиена на информацията, която допускаш до теб. Обикновено повечето хора, като че ли имат навика да черпят информация от прекалено много неща. Проверявай източниците на нещата, които четеш. И когато откриеш източника на информация, който наистина е, чувстваш, че ти хармонира по някакъв начин, използвай него. Не е нужно, например, ако ти се налага да четеш новини някакви в интернет мрежата, да четеш новини от няколко сайта едновременно. Избери си този, където чувстваш, че новините са най-адекватни, най-положително представени, може би дистанцирани от някаква конкретна позиция, най-проверени, и търси един източник на информация. Това ще ти спести непрекъснатото влизане в различните сайтове, от които да черпиш на практика една и съща информация, само че губиш понякога 5-6 пъти повече време, за да стигаш до нея. И това наистина ще ти бъде безкрайно, безкрайно полезно да редуцираш лекичко нещата, които пускаш в твоето поле. Добре. Продължавам нататък обаче с нещо изключително важно. Съвременните телефони. Те предлагат такива приложения, които да ти казват колко време си прекарал в мрежата за деня. И ако инсталираш такова приложение, ще бъдеш изключително изненадан колко много време губиш, колко много време от живота ти изтича в мрежата. И то време, което ти не си прекарал качествено. Отново казвам, тук не става въпрос за това изобщо да не се възползваме от новите технологии, от целият този информационен поток, който е буквално на един клик разстояние. Това е прекрасно и това е прекрасното на съвременните технологии, на съвременния път на развитие. Но сложи си такова приложение и виж колко точно време прекарваш в мрежата ежедневно. И наистина ще осъзнаеш тогава, че ти всъщност си човек, който има много време. Просто може би не го менажираш по най-добрия начин. Когато установиш сумарно в деня си колко време си прекарал в мрежата, наистина ще откриеш, че ако дори само един час намалиш това време, защото то е много повече от един час, повярвай ми, направи непременно този експеримент, ще установиш, че ако дръпнеш само един час за себе си, ти ще имаш всъщност цялото време на света, което ти е нужно, за да се погрижи за себе си под формата, която е добра за теб. Дали за любимия ти спорт, дали за медитация, дали за някаква лека и приятна разходка, или за чайче или кафенце с приятна книга. Време, в което малко да освободиш ума си. И следващото нещо, което искам да ти разкажа, отново е принципа на Парето. 20-80. Имаш твърде много приложения, най-вероятно в телефона си. 20% от приложенията ти носят истинската стойност, която имаш нужда да ти бъде така привнесена в ежедневието. Останалите 80% от приложенията, които имаш в телефона си, те само ти губят времето. Изтри някой от приложенията, в които усещаш, че имаш навика инертно да влизаш и просто да натискаш иконката там. 80% от тях наистина не ти носят стойност и нещо добро в ежедневието. Само едно такова приложение, когато изтрих преди няколко месеца, когато се захванах с тази тема в моя живот, установих, че аз изпестявам изключително дълго време, защото аз буквално, това беше едно любимо мое приложение, но такова лекичко, където непрекъснато информацията се обновява. И аз просто инертно, докато правя нещо друго, натисках, за да проверя дали няма нещо ново. Влизам за нещо друго по друг повод и отново инертно натисках иконката, за да проверя дали няма нещо ново. Само изтривайки това приложение,
И махайки този навик да кликам на тази конкретна иконка, на мен ми освободи безкрайно много време за мен самата, за семейството ми, за любимите ми занимания. И аз бях изключително благодарна и тогава осъзнах всъщност тази инертност да натискам някаква иконка, колко много ми взима, и тогава наистина направих една лека ревизия на местата, които обичам да посещавам. Редуцирах ги лекичко и това ми освободи много време. Разбира се, отново казвам, да не бъдем крайни, това е изключително важно и това е много валидно. Винаги ще ти го напомня. Още нещо, което наистина прави така, че да те провокира да кликаш и да започваш да влизаш в мрежите. Това са уведомленията. Всички уведомления, ли, които получаваш за това, че ти е дошъл, например, SMS, за това, че ти е дошъл някакъв мейл, за това, че си получил някакъв коментар или нещо е в телефона. Помисли кои от уведомленията, които ти идват, наистина си струва да оставиш. Защото всяко уведомление, което ти излиза на телефона отгоре, то е това, което те провокира да отвориш телефона си, да влезеш, да провериш какво се случва, но ти обикновено не стигаш до там. След това продължаваш нататък, нататък, нататък и докато си се усетил, са минали поне 15 минутки, докато се усетиш, леко да спреш. Така че редуцирай тези неща, които ти изкачат като уведомление за това, че нещо се е случило. Отново тях можеш да си поставиш някакви твои правила и да ги проверяваш, например, на всеки час или два пъти на ден. Зависи точно кои са тези уведомления, които наистина можеш ти да управляваш, а не те да те карат през 5 минути нещичко да проверяваш, което се е случило. Разбира се, без да изпадаме в крайности, отново много важно. И последното нещо, но не на последно място. Когато започнеш да редуцираш в ежедневието, малко по малко, колко време да прекарваш в дигиталното пространство, в интернет средата, в социалните мрежи, наистина ще започнеш да усещаш едно улекотяване на твоето умението да взимаш малко по-ясни, малко по-качествени решения. Времето, което ще освободиш, за да направиш една приятна грижа за теб, за да разговаряш с близките ти хора. Ей, хора, много често забравяме да разговаряме с близките ни хора, защото всеки е насочил поглед в екрана. Много е добре да си направиш една много хубава, така, някакъв режим, в който, например, един път седмично, в деня, който е удобен за теб. Например, всяка неделя или ти ще прецениш кой е деня, в който можеш да го направиш. Да си направиш един малко по-дълъг период без никакви дигитални устройства около теб. Да кажем, всяка неделя 3 часа или 5 часа, в зависимост, разбира се, от твоя начин на живот, от ангажиментите, които имаш събота и неделя, от семейните грижи, които е важно да полагаш, без да се изпада в крайности отново. Но всеки един човек има тази възможност да си отделя 3 часа през уикенда в удобно за него време, в което да остава без никакви дигитални устройства, без телевизия, без компютър, без таблет, без телефон, просто да остава насаме със своите мисли. Докато правиш някакви неща или това да е времето, в което да си правиш някаква неделна разходка или може би времето, в което да готвиш и да се насладиш на начина, по който приготвяш храната. Защото всеки един от тези уреди, които използваме, включително и телевизора, той отнема осъзнаването ни от вътрешен план, го насочва навън. Добре е да има такива периоди в седмицата, в които наистина да оставаш със своите мисли. Ще ти бъде изключително полезно. Наясно съм, че тези неща, които ти така напомних, че можеш да направиш, наясно съм и може би бих те посъветвала, не се впускай рязко и изведнъж и всичките да ги имплантираш в ежедневните си неща, които правиш.
малко по малко, едно по едно, вземи сега едно, по-нататък, когато усетиш, че то започва да ти се получава, когато усетиш времето, което започва да ти се освобождава, вземи следващо, после следващо, но не остави на дигиталните технологии да завземат живота ти. Защото докато ти си там в тях, докато очите ти са вперени, докато екранът те облъчва, онова, което се случва в другия план, истинският, реалният живот, той ти убягва. Ти нямаш как да разделиш вниманието си паралелно. Твоето внимание може да бъде или в екрана, или в живота. Докато си в екрана, живота на този етап не съществува. Ти си го оставил някъде по-назад. И наистина е важно да се замислиш и да започнеш малко по малко да правиш тази хигиена. Ти да си човека, който да избира по кое време, колко, къде да даваш времето си. Кои да са хората, например, в социалните мрежи, чието постове да влязат в твоя нюсфийд, защото имаш възможност да избираш и хората, чието постове излизат в твоите полета, и местата, откъдето да черпиш информация, свързана с новини и важни теми, които те вълнуват в ежедневието. Ти си човека, който имаш възможността да насочваш и да държиш така лека дистанция, когато има нужда. Наблюдавай се дали прекалено много инертно не натискаш бутон след бутон, не влизаш от приложение в приложение и от страница в страница, сърфирайки, и по този начин изпускаш живия живот. Изпускаш онова, което истински се случва в този момент с твоя живот. Всички тези неща, те са тук, за да направят живота ни по-прекрасен, по-лек, по-удобен, а не да завземат всичките ни възприятия и да ни направят роби на тези малки прекрасни машинки, които са винаги на една ръка около нас и навсякъде около нас. Много-много важна тема, за която вярвам, че всеки човек е добре да се замисли. Сега обаче ти предлагам да осъзнаеш колко е хубаво, че ги има точно тези технологии, защото точно в този момент ние с теб, аз и ти, можем да бъдем заедно, да си бъдем толкова полезни и да си разкажем тези прекрасни неща. Така че, точно така влез в деня ти. С усмивка, с една хубава мисъл, която ще даде началото на една чисто нова верига от хубави мисли, които да осмислят твоя нов ден, който имаш да изживееш именно днес. Лекичко разграничаване, лекичко осъзнаване, доколко ти управляваш технологиите и доколко те управляват и обемат целият ти живот, и малко по малко, с стъпчици напред, живота наистина започва да става все по-смислен, все по-осъзнат, все по-прекрасен. Ето такъв да бъде деня ти. Меден и вълшебен. До скоро! Чао-чао!